нашата традиция, знаете ли кога е? През януари. За да се потопите в тая атмосфера, нека да забравяме навън, че е плаж и хората си се пекат на плажа, а е януари. И е завален ситен пухкав сняг. На Мегдана ейки така хора са се събрали, както вие сега, и пушка земята гръмне, и огън земята лумне. И идат сурвакари, с звонци, с хлопакари, с страшни маски, с ликове, по 3 реда звонци навързали, да гонат злото, завистници и душмани. И знаете ли какво става тогава? Във всеки дом влиза сурвакарската булка. Водия е тоя славен малък войвода. Добър вечер, стопани! Ами добре сме дошъл, стопанино. Абе, ти какво води с тебе? Сурвакарска булка ли водиш? Ма чакай малко да я поогледам, да я видим убава ли е, пък издава ли е. Леле, като я гледам една чорбачиска чер. Ама моме не срами се баба на всичко, че те научи. И погачи да месиш, дечиня да гледаш. Ама кога водиме сурвакарската булка, всека стара бабичка я нещо дарува като една стара свекърва. Не защото свекървите искат да се представят, че сме много добри, ама такъв е обичай. Най-първо се захранва с лебед тая булка, защото знаете, че от лебо по-високо нема, нали е така? След това знаете ли какво първо и се дава? Първо и се дават гащи. Ама знаете ли, паре е прилично да се оди без гащи. А па може да и се повене литичето, па да и се не види до пето. А след това и даваме чорапци. С боси краци не може да се оди. У наше село па не е прилично с боси краци. Дава и си бела премена, за мома купостеля бела премена, а за свекърва трябва да е от мена. И най-накрая и се дава опрегачка. Некой знае ли от вас ще е това опрегачка? Това е престилка. Кога се нещо зашета, има къде да се обърше ръцете, а и децата се оплашат, па да има нека да си ги скрие. И най-накрая и се дава пешкир. Кога се стар дедо и свекър ръце замие, па да му го подаде да си ги отмие. Ама като гледам, няща стопанка си нема стопанин. Ама да ви кажем, не че си нема. Она си го е заправило наше село, не че сака да му изневерява. Просто сака малко така изварна да пошава. И я да видиме тука, дали че се намери някой стопанин, и като ние леси тая гиздава бабичка. Гледайте най-нови ли как се облекла, па как се издокара. Има ли смелчак тука да се престраши, па така да ни бъде стопани? Я го гледаме тука този човечец, къде е седнал. Я ела тука, ела, ти къде ми се успихваш? Да, ела тука, сега че те тестваме, дали ти може да станеш дед по секирски, така отварно да си те откраднеме един дедо. Леле, па ти, абе бая мускули имаш, а пенсийката добра ли е? Па ти тая бабичка как ще ето поварна и такава скъпотия, леле, мале, от тук да я водиш и там долу по гезмет. Я да го тестваме тоя дедо, първо трябва да провериме дали пие секирска ракия. Оти на наше село и ракията е люта, ама да ви знаят и жените сме много люти, затова повече бабички са останали, да ви кажа. Айде вижда ли е люта, дали че ти я реши? Лютеho секирна, всичко е люто, за това гоним и злото. На тоя войвода, като гледам, па сабята нещо му се поизтипило. Абе имаш ли? Леле, аз забравих парите. Сега що че работим? Нещо сребърно така или златно? Абе, може 1 левче, 2 левче да му подковеме. Сабия, гледай. Одил, па я изтъпил. Как наукало на сребърно дрънка. Леле, така отдалече иде да го видите всички. Нашия празник е на 13 срещу 14 януари. Нарича се Сурва, когато по нашия край Граовския
се провежда тази традиция. И всеки един дом се обикаля от нашите звончари за здраве, щастие, късмет. Айде сега, войводи, да видиме какво сурвакарско хоро ще изиграете. За тази хубава публика да сте живи и здрави, да ви се раждат деца и да ви е на късмет и цялата Божия благословия да си изсипе във Варна и цялата наша родина.
Кое? България, разбира се. Искам да ви подаря една моя авторска песен, 2 куплета, за да почувствате душата българска, а тя е навсякъде, както и тук.